От изследването на Акаша, петото евангелие. Втора лекция. Кристиания, Осло. 2 октомври 1913 година. Превод от немски. Димо Даскалов. Нека да започнем днешната лекция с така наречената Петдесетница. Още в първата лекция аз отбелязах, че погледът на изследователското ясновидство първоначално може да бъде насочен тъкмо към това събитие. За ретроспективният поглед на ясновидеца, то се представя като един вид пробуждане, изпитано от онези личности, които обикновено наричаме апостоли или ученици на Христос Исус. В един точно определен ден, за който всяка година ни напомня празникът на Петдесетницата. Съвсем не е лесно да си изградим точна представа за тези несъмнено странни явления и така да се каже, ще трябва да прибегнем до по-дълбоки пластове на душата и да си припомним някои подробности, до които вече сме стигнали в хода на нашите антропософски проучвания. Да, ние се нуждаем от съвсем точни представи, за да обхванем всичко онова, за което ще стане дума в нашият лекционен цикъл. Апостолите действително се усещаха като пробудени, като хора, които в този момент имаха чувството, че дълго време, дни наред, са живели в едно необичайно състояние на съзнанието. И наистина, това беше един вид пробуждане от дълбок, странен, преизпълнен със сънища сън. Сега те усетиха, като че ли се пробуждат от този странен сън и неговото естество беше такова. Аз само описвам нещата според както са изглеждали за съзнанието на апостолите. Сякаш човек се справя с всички ежедневни грижи, ходи насам натам, като наглед здрав човек, без околните хора да забелязват, че той всъщност се намира в едно друго състояние на съзнанието. И ето, че настъпи моментът, когато апостолите усетиха как в деня на Петдесетницата те се пробудиха от този продължителен сън. Те усетиха пробуждането по един забележителен начин. Сякаш от Вселената към тях се спусна нещо, което бихме могли да обозначим единствено като субстанция на всепобеждаващата любов. Като плодени отгоре чрез всепобеждаващата любов и като пробудени от описаното сънищно съзнание, ето как се почувстваха апостолите. Те усетиха, като че ли се пробуждат чрез онази първична сила на любовта, която прониква и изпълва с топлината си целия космос, като че ли първичната сила на любовта нахлу сега в душата на всеки един от тях. В очите на другите хора, които наблюдаваха техният говор, те изглеждаха съвсем странно, защото другите хора добре знаеха, че досега Христовите ученици не се отличаваха по нищо и живееха един прост, затворен живот, докато през последните дни те изглеждаха като объркани, като унесени. С други думи, те изглеждаха като напълно преобразени, като хора с нова душевна нагласа, като хора извисени над всяка житейска ограниченост, извисени над всеки егоизъм, като хора с нова безкрайна широта на сърцето, с неизчерпаема търпимост и с дълбоко сърдечно разбиране за човешката природа. Те се изразяваха по такъв начин, че всеки от околните ги разбираше без никакво усилие. Страничните хора веднага усетиха, че апостолите вникват в сърцата и душите на всеки един човек и разкривайки най-дълбоките душевни тайни, те могат да утешат всеки, като се обръщат към него, тъкмо с думите, от които той има нужда. Естествено, страничните наблюдатели се учудваха, че подобно преобразяване може да промени някои хора до такава степен. Но самите тези, които го изпитаха и бяха пробудени от космическия дух на любовта,
те усетиха сега в себе си едно ново разбиране, едно разбиране за онова, което се разиграваше в най-интимните им душевни връзки. Нещо, което до този момент те не можеха да проумеят. Едва сега, облъхнати от космическия дух на любовта, душевните им очи прозряха това, което всъщност се случи на Голгота. И ако се вгледаме в душата на един от апостолите, когато другите евангелия наричат обикновено Петър, тогава, за ретроспективният поглед на ясновидеца, вътрешният духовен свят на този апостол изглежда така, сякаш в онзи момент неговото нормално земно съзнание е напълно разкъсано, и то от момента, който другите евангелия описват като отричането на Петър. Сега, на Петдесетницата, Петър отново видя тази сцена на отричането. Видя как го питаха дали няма нищо общо с Галилееца. И сега той разбра, че се беше отрекал от Спасителя. Защото неговото нормално съзнание беше започнало да се разпада. Защото беше изпаднал в едно абнормално състояние, в едно съноподобно състояние, представляващо пренасене в един съвършенно друг свят. Така става, например, и с един човек, който се пробужда сутрин и си спомня последните събития от предишната вечер. Така и Петър си спомни последните събития, преди да изпадне в това абнормално състояние, което обикновено наричаме отричане, преди петелът да беше пропял два пъти. И тогава той си спомни, че душата му потъна в едно състояние, също както и нощта поглъща спящия човек. Обаче той си спомни и друго. Въпросното междинно състояние се изпълни не с обикновени съновидения, а с подвижни образи, представляващи, така да се каже, един вид по-висше съзнание, един вид съизживяване на чисто духовни процеси и събития. И всичко, което беше станало и което Петър беше проспал, сега отново застана пред душата му. Преди всичко, той се научи да вниква в онова събитие, за което наистина може да се каже, че беше проспан от него, понеже тук пълното разбиране не беше по силите на разума. Тук беше необходимо нещо съвсем друго, а именно оплодяването с всепобеждаващата любов. Сега пред очите му се появиха образите от мистерията на Голгота. И те се появиха пред очите му по същия начин, по който ние можем да ги изживеем отново, стига да ги пробудим с ретроспективното ясно виждащо съзнание, след като сме създали необходимите за целта условия. Открито ще призная. Човек трудно се решава да предаде с думи всичко онова, което ясно виждащото съзнание открива в душите на Петър и на другите Христови ученици. За тези неща човек се решава да говори, само ако е обзет от дълбок и свещен трепет. Бихме могли да се изразим и по друг начин. Когато изразява с думи това, което се открива пред очите му, ясновидецът е просто поразен от съзнанието, че сега пристъпва най-святото място на човешката душа. Въпреки това, с оглед на съвременните условия, да се говори за тези неща е една необходимост и ние го правим с пълното съзнание, че ще дойдат времена, различни от нашето време, когато хората ще проявят много по-голямо разбиране към Петото Евангелие, отколкото могат да си позволят днес. Защото за да вникне в тези подробности, които ще изнеса относно Петото Евангелие, човешката душа трябва да се освободи от много неща, които я изпълват, с оглед на една друга необходимост, проистичаща от съвременната култура. Първоначално пред ясновиждащият поглед застава нещо, което, ако ми позволите този израз, изглежда като един вид оскръбление за естествено научното мислене. Въпреки това, принуден съм, доколкото е възможно, да облека в думи всичко онова, до което се докосва погледът на ясновидеца. От друга страна, не мога да сторя нищо, ако всичко, което съм длъжен да изнеса през този лекционен цикъл,
би достигнало и до недостатъчно подготвени човешки души, така че не бих преувеличил нещата до степен те да не издържат пред общовалидните неснаучни възгледи. Първоначално ясновиждащият поглед попада на един образ, който представлява една действителност, загадната също и в другите евангелия, макар и в случая рязко да се отличава от онова образно богатство, на което се натъква ретроспективният поглед на ясновидеца. Сега ясновиждащият поглед действително попада в един вид затъмнение на земята. Сега човек усеща едно повторение на онзи многозначителен момент, когато часове наред физическото слънце сякаш угасна и затъмнението обхвана цялата Палестина. Човек получава впечатлението, което обученият духовен поглед и днес отново може да провери. Когато на земята настъпва поредното слънчево затъмнение, тогава, в условията на едно силно или слабо изразено слънчево затъмнение, целият заобикалящ свят се представя на душевният поглед по съвършено различен начин. Тук бих желал да се абстрахирам от онези възгледи за слънчевото затъмнение, които са породени от съвременната техника, за да понесе онези демонични сили, които се надигат в хода на едно слънчево затъмнение и с помощта на външната техника, лишена от каквато и да е изкуство, човекът се нуждае от изключителна сила на характера. Сега аз не бих искал да се впускам в подробни описания, а само да обърна внимание на следното. В хода на такова затъмнение изгрява в пълна светлина онова, което иначе може да се постигне единствено чрез продължителни и трудни медитации. Сега целият растителен и животински свят изглежда по друг начин. Всяка птица, всяка пеперуда изглеждат различно. Сега човек е обзет от един вид понижение на жизненото чувство. Изправени сме пред нещо, което може да пробуди у нас категоричното убеждение – колко интимно е свързан онзи духовен живот, който принадлежи на слънцето и има, така да се каже, своето физическо тяло във видимото слънце. Колко интимно е свързан този живот с живота на земята. Сега имаме ясното усещане, че когато физическата светлина на слънцето е силно затъмнена от изпречващата се луна, положението е съвсем различно от това, когато през нощта слънцето изобщо не свети. Да, цялата земя изглежда по съвършено различен начин в хода на едно слънчево затъмнение и в нощните часове. В хода на слънчевото затъмнение човек усеща как груповите души на растенията и на животните се оголемяват, докато физическите тела на растенията и животните се смаляват. Настъпва един вид проясняване на всичко онова, което е от духовно естество, на всичко онова, което е свързано с груповите души. Всичко това изпъква на преден план, когато ретроспективният ясновиждащ поглед попадне на онзи момент от планетарната еволюция на Земята, който ние наричаме мистерията на Голгота. Сега човек получава една нова душевна способност. Той се научава да разбира, буквално да чете, какво всъщност означава този забележителен природен катаклизъм? Това внезапно слънчево затъмнение, което ретроспективният ясновиждащ поглед открива в космоса. Аз не мога да избягам от моето задължение в разрез с цялото днешно материалистическо съзнание да предложа моя окултен прочит на едно чисто природно явление, каквото естествено е ставало както преди, така и след мистерията на Голгота. Също, както разтваряме една книга и прочитаме текста, така се чувства и човек, когато застава пред това събитие. Той прочита това, което е написано с писмените знаци. Ясновидецът е изправен пред следната необходимост. Той е длъжен да прочете нещо, с което човечеството трябва да се запознае. То изглежда като слово, записано в космоса, като звуков сигнал в космоса.
И какво прочита човек, когато отвори душата си за тази космическа писменост? Вчера аз посочих как в Древна Гърция човечеството беше напреднало до такава степен, че в лицето на Платон и Аристотел то беше постигнало един връх, що се отнася до интелектуалността. В много отношения знанието, постигнато от Платон и Аристотел, не можа да бъде надминато в по-късните епохи, понеже в известен смисъл то представляваше нещо недостижимо. Човек може да разбере доста неща, ако вникне в този прост факт. И когато ясновидецът наблюдава събитията, разиграли се в Палестина, и разглежда това интелектуално знание, чиято популярност по времето на Голготската мистерия изведнъж нарасна в земите на гръцкият и италианският полуостров, благодарение на странствуващи проповедници, когато се замисли как това знание беше разпространено по начин, който днес е невъзможно да си представим, тогава душата на ясновидеца постепенно започва да възприема знаците на космическата писменост. След като веднъж е стигнал до ясно виждащото съзнание, човек си казва: за символ на цялото знание, натрупано от предхристиянското човечество, може да послужи Луната, която от човешка гледна точка просто се движи из космоса. Да, тъкмо Луната, понеже с оглед на едно по-висше познание, цялото това знание, натрупано от предхристиянското човечество, не осветлява, а затъмнява нещата. Също както и при едно слънчево затъмнение, Луната е тази, която закрива Слънцето. Ето какво открива човек в окултната космическа писменост на Слънцето, която досега е била затъмнена от Луната. Цялото познание на онези времена се проявява като нещо затъмняващо, а не осветяващо. То само задълбочава мировите загадки и ясновидецът усеща как древното познание застава пред висшите духовни области на света, както примерно Луната застава пред Слънцето при едно слънчево затъмнение. Външното природно събитие се превръща в израз на това, че човечеството е израснало до една степен, при която извличаното от самото него познание застава пред висшето познание, също както Луната застава пред Слънцето по време на слънчевото затъмнение. Душевното затъмнение, което обхвана човечеството по време на мистерията на Голгота, съвпада с описането в Евангелията и е записано в окултната космическа писменост с един огромен знак. Както споменах, съвременната наука възприема всичко това като един вид оскърбление, понеже тя е вече напълно лишена от каквото и да е разбиране за духовният произход на човечеството и на космоса. Тук аз не искам да говоря за чудеса в обикновения смисъл на думата, за едно нарушаване на природните закони и не мога да ви съобщя друго, освен как може да бъде разчертано въпросното затъмнение на Слънцето. Човек не може да направи нищо друго, освен да изправи душата си пред това затъмнение на Слънцето и да прочете основния факт, записан в окултната космическа писменост. С лунното знание настъпва един вид затъмнение на по-висшето слънчево послание. И тогава, след като окултният текст е прочетен пред ясно виждащото съзнание, фактически застава не друго, а образът на кръста, издигнат на Голгота, с разпънатото на него тяло на Исус между двамата разбойници. После, през ясно виждащият поглед застава друг образ, как тялото на Исус е снето от кръста и как е положено в гроба. Тук само ще добавя, че колкото повече се противопоставяме на този образ, толкова по-силно изпъква той пред нас. А сега идва ред на един втори знак, чрез който в космоса отново е записано нещо, което трябва да бъде прочетено, за да бъде ясно разбрано като символ на всичко онова, което настъпи в еволюцията на човечеството.
Ясновидецът проследява снетия от кръста Исус, който е положен в гроба, и насочвайки погледа си към тези образи, в душата си той бива разтърсен, сякаш от същото земетресение, което сполетя цялата земя. Може би след време зависимостта между слънчевото затъмнение и земетресенията ще бъде научно обоснована. Защото дори днес има някои теории, които макар и с недостатъчна последователност показват известна връзка между слънчевото затъмнение и земетресенията, включително и срутванията в рудниците. Онова земетресение, за което става дума, беше последица от слънчевото затъмнение. Земетресението разтърси гроба, в който беше положено тялото на Исус. Отместен беше камъкът, поставен пред гроба. Отворена беше една пукнатина в земята и тялото на Исус беше погълнато от нея. Последвалите земни трусове отново закриха пукнатината. И когато на другата сутрин хората дойдоха, гробът беше празен, защото земята беше поела тялото на Исус. Останал беше само изместеният встрани камък. Нека още веднъж да проследим поредицата от образи. На кръста върху Голгота издъхва Исус. Мрак обхваща цялата земя. В отворения гроб е положено тялото на Исус. Един земен трус разклаща скалите и земята поглъща тялото на Исус. После пукнатината отново се закрива. Остава само изместеният встрани камък. Тук ние сме изправени пред действителни събития. Аз не мога да сторя друго, освен да ги опиша. Нека хората, които търсят обяснение на тези неща от гледна точка на естествените науки, да разсъждават както си искат. Обаче ясно виждащият поглед установява точно това, което аз описвам в момента. И ако някой би възразил, че подобни събития са немислими, т.е. че никаква космическа писменост не може да съдържа каквито и да са факти относно общочовешката еволюция, ако някой би отрекал, че божествените същества записват това, което става в самото тяло на Земята, чрез своите окултни знаци и с помощта на едно слънчево затъмнение или едно земетресение, аз бих могъл само да заявя: моите уважения пред вашата вяра, че подобни неща не могат да се случат. И въпреки това, те са се случили. Лесно е да си представя, че един човек като Ернест Ренан, написал странната книга «Животът на Исус», би възразил: в такива неща ние не вярваме. Ние вярваме само в онова, което може по всяко време да бъде възпроизведено в експериментални условия. Обаче тази мисъл е абсурдна, защото не би ли повярвал примерно един Ернест Ренан в ледниковата епоха, въпреки че е невъзможно тя да бъде възпроизведена в експериментални условия? Разбира се, изключено е отново да пресъздадем ледниковата епоха на Земята и въпреки всичко, естество, изпитателите вярват в нея. По същия начин е невъзможно едно космическо знамение, съпровождащо събитието на Голгота, отново да застане пред хората. И въпреки това, то е станало. Ние можем да се доближим до това събитие само по пътя на ясновидството и само ако се вглъбим в душата на Петър или в някой от другите апостоли, които в празника на Петдесетницата се усетиха като оплодени от всепобеждаващата космическа любов. Само ако надникнем душите и изживяванията на тези хора по един заобиколен път, ние ще сме в състояние да отправим поглед към кръста и издигнат на Голгота, към затъмнението на земята, което я обхвана в онзи момент, както и към последвалото земетресение. Никой не отрича, че външно погледнато въпросното затъмнение и земетресение бяха съвсем обикновени природни събития. Обаче за ясновиждащият поглед смисълът на тези събития е вложен там в окултната космическа писменост,
Да, космическият текст трябва да бъде просто прочетен. Ето какво трябва да заяви с цялата си решителност онзи, който е създал в себе си необходимите за това душевни предпоставки. Защото това, което сега описвам, съзнанието на Петър беше нещо, което един вид се сгъсти и кристализира в полето на неговият продължителен сън. В съзнанието на Петър преминаваха различни образи. Кръстът, издигнат върху Голгота, затъмнението и земетресението. За Петър това бяха първите плодове, породени от всепобеждаващата космическа любов. При събитието на Петдесетницата. И сега той знаеше нещо, което по-рано оставаше скрито за неговото нормално съзнание. А именно, че събитието на Голгота беше факт и че висящото на кръста тяло беше едно и също с тялото на онзи, когото той често придружаваше тук и там. Сега той знаеше, че Исус беше умрял на кръста и че всъщност това умиране беше едно раждане, раждането на онзи дух, който през Петдесетницата се изля в апостолските души като една всепобеждаваща любов. Петър усети това като един лъч от правечната неунищожима сила на любовта. И в душата си той го почувства като нещо, което се ражда тъкмо, когато Исус издъхна на кръста. Една могъща истина озари душата на Петър. На кръста не беше стъпвала никаква смърт. В действителност тази смърт, предхождана от безкрайни страдания, беше раждането на онова, което сега прониза душата му, както и цялата земя, като светъл лъч. Със смъртта на Исус за земята се роди онова, което по-рано беше навсякъде около нея в духовния космос. Неунищожимата, всепобеждаваща любов. Такива думи лесно биха могли да прозвучат като нещо абстрактно, обаче нека за миг да се пренесем в душата на Петър и да си представим неговото изумление. Ето как на земята се роди нещо, което по-рано съществуваше само в космоса, и то се роди в мига, когато Исус издъхна на кръста. Смъртта на Исус от Назарет се превърна в раждането на космическата любов тук-долу, в сферата на земята, в тялото на земята. Това е, така да се каже, първото познание, което ние извличаме от онова, което наричаме Пето Евангелие. Слизането, разливането на Светия Дух, каквото го знаем от Новия Завет, означава тъкмо това, което описах сега. В тогавашната си душевна конфигурация апостолите не можеха да понесат събитието на Голгота и най-вече кръстната смърт по друг начин, освен в едно абнормално състояние на съзнанието. Петър, а също Йоан и Яков, трябваше да си припомнят и един друг момент, който е описан също и в другите евангелия, но който може да бъде разбран в пълното си величие само чрез Петото евангелие. Онзи, с когото те бяха ходили по земята, ги беше отвел в Маслиновата планина, Гецимания, и им беше казал: «Бдете и се молете!» Обаче те не издържаха, потънаха в сън и сега вече знаеха. В онзи миг настъпи едно особено състояние, което все повече и повече обгърна техните души. Нормално съзнание не издържа. Те потънаха в сън, който продължи през цялото събитие на Голгота, и тъкмо от този сън просветна всичко онова, което аз се опитах да опиша пред вас. Да, Петър, Йоан и Яков трябваше да си припомнят как изпаднаха в това
абнормално състояние и как сега, вглеждайки се назад, пред очите им се очертаха онези велики събития, които се разиграха в земното тяло на онзи, когато те придружаваха по земята. И постепенно, както забравените сънища, често отново се появяват в човешкото съзнание, в човешката душа, така и сега изминалите дни отново изплуваха в съзнанието и в душите на апостолите. Всичките им тогавашни изживявания бяха протекли в условията на едно абнормално съзнание. Сега в тяхното нормално съзнание изплува цялото време, което те прекараха заедно в събитието на Голгота до Петдесетницата и което до този момент беше потънало в тяхното подсъзнание. Особено 10-те дни от така нареченото възнесение до Петдесетницата им се струваше като период, прекаран в дълбок сън. Но ето и сега, вглеждайки се назад, съзнанието им обхвана ден след ден, онзи период от време, който се простираше от мистерията на Голгота до така нареченото възнесение на Христос Исус. Макар и да бяха вече свидетели на всичко това, сега то отново се появи в тяхното съзнание по един забележителен начин. Извинете ме, но тук бих желал да вмъкна една лична забележка. Трябва да призная, че бях до голяма степен удивен, когато установих как всичко това изплува в душите на апостолите. Това, което те бяха изживяли между мистерията на Голгота и така нареченото възнесение, извънредно забележително е, как тези неща отново изплуваха в душите на апостолите. Да, в душите им се появяваха образ след образ и тези образи сякаш казваха: «Ето, ти наистина беше свидетел на всичко, което се случи с този, който умря и се роди на кръста». Както сутрин човек се пробужда и си спомня как на сън е бил с този или онзи, така и най-различни спомени започнаха да нахлуват в апостолските души. Отделните събития нахлуваха в апостолските души по един твърде странен начин. Те винаги трябваше да се питат: «Но кой е този, с когото ние сме там заедно?» И те непрекъснато се изправяха пред него, без да го разпознават. Те смътно усещаха, че са изправени пред един духовен образ. Те предполагаха, че вероятно са го придружавали тук или там в тяхното съноподобно състояние. Обаче в този образ, в който им се явяваше, той след оплодяването от всепобеждаващата любов, те не успяваха да го разпознаят. Сега, след мистерията на Голгота, те се виждаха рамо до рамо с онзи, когото наричахме Христос. Но в същото време те виждаха и как той им дава учението за царството на духа. Виждаха как той ги поучава. И те се научиха да разбират как 40 дни бяха прекарали заедно с това същество, което се роди на кръста. Как това същество, видим израз на всепобеждаващата космическа любов, се превърна в техен учител, макар и те да не бяха достатъчно зрели, за да вникнат в поученията му със своето нормално съзнание. Как бяха приемали всичко това с подсъзнателните си душевни сили, как бяха вървели до Христос като сомнамбули, без да проумеят напълно това, което Той можеше да им даде. През тези 40 дни те го възприемаха с едно приглушено съзнание. Те разбраха това едва след Петдесетницата. Те бяха слушали думите му като сомнамбули. Той им се беше явил като духовен учител и ги беше поучавал в тайните, които те съумяваха да разберат само след като той ги пренасяше в едно съвършено друго състояние на съзнанието. Едва сега те ясно видяха. Те бяха стояли редом с Христос,
редом с възкръсналият Христос. Но едва сега те проумяха и друго. Какво точно беше станало с тях самите? И по какво познаха, че това беше действително онзи, с когото те бяха общували преди мистерията на Голгота? Това стана последният начин. Да приемем, че пред душата на апостолите се явява подобен образ след празника Педесятница. Той виждаше как в миналото е прекарал известно време с възкръсналия и как е бил поучаван от него. Обаче той не съумяваше да го разпознае. Наистина, той виждаше едно духовно същество, обаче не съумяваше да разпознае Христос в него. Сега тук се намесваше един друг образ, към чисто духовният образ. Представляваш едно или друго изживяване на апостолите. Смесваше се и друг образ на някакво събитие, в което те действително бяха участвували заедно с Христос още преди мистерията на Голгота. Често възникваше, например, една сцена, при която те усещаха, че са поучавани за тайните на духа, за Христос Исус. Но те не го разпознаваха. Те се виждаха изправени пред това духовно същество, което ги поучаваше. И за да го познаят, този образ, освен, че се запазваше, се превръщаше в образ на тайната вечеря, в която те бяха участвали заедно с Христос Исус. И наистина, представете си как един от апостолите е изправен пред това свръхсетивно изживяване с възкръсналия и как на заден план се появява образът на тайната вечеря. И едва сега те разбираха, това е същият онзи Исус, когато бяха придружавали някога, а сега, след мистерията на Голгота, той е приел съвсем друг образ и продължава да ги получава. Имаше едно пълно съвпадение между спомените, извлечени от тяхното съноподобно състояние от една страна и образите на спомените от преди мистерията на Голгота от друга страна. Те изживяваха това като два образа, които се покриват напълно. Един образ от изживяванията след мистерията на Голгота и един образ преди нея, който сякаш просветваше още от времето преди замъгляването на тяхното съзнание. И така, те разбраха, че тези две същества си принадлежат взаимно, възкръсналият и онзи, с когото те бяха заедно, до сравнително неотдавна. И сега те си казваха, преди да се пробудим от докосването на всепобеждаващата любов, ние бяхме един вид лишени от нашето обикновено съзнание. И Христос, възкръсналият, също беше с нас. Той ни беше приютил в своето царство и без да знаем това, той ходеше с нас и ни разкриваше тайните на своето царство, които сега след мистерията на Педесятницата отново навлизат в нашето нормално съзнание. Ето откъде идва удивлението. От това непрекъснато сливане между образа на апостолските изживявания с Христос след мистерията на Голгота и образа от преди мистерията на Голгота, който те имаха по един нормален и напълно съзнателен начин в своите физически тела. Днес аз представих накратко първите впечатления, които човек може да получи от така нареченото Пето Евангелие. И в края на тази моя лекция бих искал да прибавя още една подробност от личен характер, която може да изглежда доста встрани от основната ни тема. Ако мога така да се изразя, аз се чувствам окултно задължен да говоря за тези неща тъкмо сега. Обаче онова, което бих искал да кажа е следното. Аз добре зная, че днес живеем в такова време,
през което се подготвят важни събития, засягащи както планетарното бъдеще на Земята, така и цялото човечество, и че сред нашето антропософско общество ние трябва да се усещаме като хора, в чието души говори предчувствието. Ето, в човешките души вече се изготвят следващите степени от бъдещата еволюция на света. Ще настъпи време, когато върху всички тези неща ще може да се говори по съвсем различен начин, отколкото позволява нашата съвременна епоха. Защото всички ние сме деца на епохата. В близкото бъдеще ще може да се говори по-точно и по-прецизно и може би част от нещата, за които днес само загатваме, ще бъдат проучени много, много по-точно в духовната хроника на мирозданието. Такива времена ще дойдат, въпреки, че за днешното човечество това изглежда невероятно. Именно тази е една от причините да изпълня моето окултно задължение и да говоря, макар и само въвеждащо, за всички тези неща. Да говоря тъкмо върху тази тема ми коства доста усилия, но въпреки това наделя задължението спрямо всичко онова, което трябва да се подготви в нашето съвремие. Ето как се стигна до там да говоря за пръв път върху тази тема пред вас. Когато споменавам за тази вътрешна борба, моля думите ми да бъдат схванати точно в смисъла, в който са казани. Настоятелно моля, всичко казано по този повод да се възприеме най-вече като един първоначален импулс, като загатване за нещо, което за напред несъмнено ще бъде обсъждано много по-точно и по-прецизно. Вие ще вникнете много по-добре в характера на моите усилия, ако ми позволите да споделя още една лична забележка. За мен е напълно ясно, че за духовното изследване, на което съм се посветил, първоначално някои неща се извличат от духовния свят с цената на тежки и продължителни усилия. Особено подробности от този вид. И никак не бих се очудил, ако думата загатване, която употребих за напред, се изпълни с много по-дълбоко и застрашително значение, отколкото тя има днес. Съвсем не твърдя, че още днес съм в състояние да извлека по най-прецизен начин това, което се съдържа в текстовете на хрониката Акаша. Да, за мен са необходими тежки и продължителни усилия, особено когато трябва да извлека от хрониката Акаша не друго, а образи и факти, свързани с тайните на християнството. Аз изпитвам определена трудност, когато трябва да доведа тези образи до тяхното сгъстяване. Обаче считам като задължение, проистичащо от моята карма, да кажа именно това, което е предмет на този лекционен цикъл. Несъмнено, бих изпитал много по-леки затруднения, ако в моята ранна младост бях получил едно действително християнско възпитание, какъвто е случаят с много от нашите съвременици. Но аз не го получих. Аз израснах в дух на свободомислие, а това наложи отпечатък и върху моето по-нататъчно обучение. Моето цялостно образование беше оформено по-скоро от научни, отколкото от религиозни принципи. Ето откъде идват и моите затруднения, когато трябва да обсъждам с вас подобна тема. Имам поне две основания за вмъкването на тази лична забележка. От една страна, повечето от вас знаят, че определени хора, лишени от каквато и да е съвест, отдавна разпространяват детинската и нелепа версия, че съм бил свързан с известни католически среди. От всички тези твърдения няма вярна нито дума. И докъде стига това, което днес се нарича теософия, можем да преценим от обстоятелството, че подобни безсъвестни твърдения и слухове тръгват именно от теософските среди. И понеже тук се налага не едно снисходително подминаване, опиращо се само на фрази, а конкретен и точен отговор,
Аз си позволих да направя тази точно забележка. От друга страна, след като на младини бях далеч от християнството, аз се чувствам толкова по-безпристрастен към него и вярвам, че бях доведен до християнството и до Христос непосредствено чрез силите на духа. Така че тъкмо в тази област аз смятам, че имам известно право да говоря за нещата обективно и без никакви предразсъдъци. Може би в този момент от историческото развитие по-голяма тежест ще имат думите на един човек с научно образование, чиято младост в известна степен е протекла в страни от християнството, отколкото думите на друг, който от детинските си години е бил здраво свързан с християнството. Аз действително не вярвам, че християнството би могло да загуби нещо, ако в най-дълбоките си елементи то допусне намесата на едно човешко съзнание, което е насочено от самия дух. Вникне ли сериозно в тези думи, вие ще доловите какво се пробужда у мен, когато сега се опитвам да говоря за тайните на така нареченото Пето Евангелие. Лекцията чете Катя Николова.